това са нашите страсти, нашата похотя. Ние трябва да знаем какво ни учи Божието Слово, как трябва да се обхождат черата Божия. Петър казва, съдът е започнал от домочадието. И ако той е започнал от домочадието, къде ще отидат нечестивите? Онези, които вършат нечестие. Исус каза така в Йоанна 14 глава. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа. Защото отивам да ви приготвям място. И като отида и ви приготвям място, пак ще дойда и ще ви взема през себе си. Така че където съм аз, да бъдете и вие. И казва той, и вие знаете за къде отивам и пътя знаете. Аз не искам върху това да получавам, но само искам да кажа Исусовите думи, че той отива. Ние трябва да вярваме, да се доверяваме на Исуса Христа, че той отива да ни приготви място и пак ще дойде да ни вземе през себе си, така където е той и ние да сме там с него. Но виждате ли, има Бог намерение. План има Бог. И ние трябва да извършиме това намерение на Бог. И ще прочета един стих от Словото Божие. Тита. От 11 стих. Защото Божията благодат спасителна е за всички човеци. Ние не сме се спасили по наше желание, по наше намерение. И никой не може да направи нещо да направи, че да угоди на Бога. Бог има си начин как да ни избави. Това, което Той е казал в Едем, и Той го извърши. По Божие благоволение ние се избавихме. И, както четохме с нощи, говорихме, че тези жертви, които се практикуваха от всичките, те бяха само сянка. А сега, на определеното време, видяхме, Бог изпрати Исуса Христа. Той пострада, така пострада и всичко е заради нас, защото Бог, нашите беззакония и грехове служи на Него. Той ги взема, за да може ние да имаме вече мир с Бога. Така както Исус каза, аз отивам да ви приготвям място и пак ще дойда и ще ви взема, където съм аз и вие да бъдете. Но има неща, които ние трябва да знаем, скъпи брати и сестри. Да не бъдем лениви, мързеливи по ум. Разбирате ли? Затова нашият ум трябва да се преобразява и да знае точно, ама точно Божиите думи и така да трябва да постъпваме, така както Божиите думи са ясни и разбираеми за нас. Не да ги изкривяваме, не да ги направим за нас, да ги захоросаме и така ние да вършиме това, което е противно на Бога и после да очакваме това, което да сме за вечни времена с нашия Бог. Толкова се е хулило Божието име от различни хора. И то наричащи себе си, вярващи. Колко много се е хулило Божието име и продължава това. И сега и върху нас идват греховете. Върху нас идват тези неща. Не ги ли усещате? Усещаме ги. В семействата ни, децата ни, един на друг. Всичко това е причината, че грехът вече стана много се уякчи, разбирате? Уякчава се. Хората стават както в Содом и Гомор, така както каза Исус, това се случва. Както беше във времето на Ной, така ще бъде. Преди да дойде човешкият син, ние ще видим как грехът става толкова сладък. А пък за християните така ще бъдат, не да те изяде лъвове,
да те гонят лъвове, вълци, а просто грехът ще те преследва. Така, защото ние, носейки в себе си такава натура, която трябва, нали, да не бъде податлива на греха. Защото толкова изкушение има, толкова красив е светът и толкова са симпатични греховете. До такава степен, че вижте, психически настроени са даже децата. Вземи от ръцете му телефона. Телефоните колко даже семейства са разбили. Нали? Всичко това, което изглежда елегантско, това, което изглежда хубаво, то стана вече грях. Виж бе, Илианим карат коли, а ти не можеш, нали? И ти си вземи кола, и ти направи така, иди направи къщи си правят, това правят. И ти трябва да отидеш към тези неща. Но чакайте, Божието Слово е за нас. Какво ни учи Божието Слово? Ние да живеем така, както светът ни иска. Колко неща се случват, ето поради тези работи, семейства се разбиват, деца не се покоряват на родителите си, заради коли, заради къщи, заради всичко е заради пари. Защо няма така, че всички да се върнат при Исуса Христа, да заобичат Исуса Христа? Вижте колко малко са верните, колко малко са. А има християнство, което е пълно с тълпа, където има проповядване за такива неща. Където се говорят за мечтите ти и за желанията ти, неща, които чешат ушите на хората. Казват, да, Бог не иска да сме ние такива. Бог иска да сме ето такива. Да сме, нали, да имаме това, онова. Обаче ние да продължаваме да се наслаждаваме в греха. Затова ние трябва на време да говорим думите на Исуса Христа и Божия Святи Дух, благодарение на Бога за Него, че Той ни напомнила Исус Христовите думи. Казва Исус, аз съм истинската лоза и Отец ми е земеделеца, а вие сте пръчките. И всяка пръчка в мене, която дава плод, Той я очиства, за да дава повече. А онази пръчка, която стои в мене, а не дава, Той я отсича и я хвърля да изсъхне за огънят. Вижте какво е толкова ясно и няма какво да тълкуваме ние така нещата, след като те са ясни за нас. Изисква се от нас стоене, да живее с Христос, защото и на друго място така се казва. Всеки, който казва, че живее с Христос, трябва да ходи като Христос. Да постъпва като Христос. И както Исус казва, всяка пръчка в мене, която живее, тя дава плод. Разбирате ли? А онази, която стои в мене и не дава плод, ясно е. Отец ще се грижи за това. Защото Той винаги е прославял своят избранник Исуса Христа. Божията мъдрост, сила на Бога и правда Исус Христос. Самият Исус Христос е Божията сила, разбирате ли? Той е Божията мъдрост. Всичко чрез Него стана и без Него нищо не е станало. Той четете книгата Откровение, още от началото и вижте втората, третата глава, как Той е управителят и главата и държи сметка за църквите. Как Той отива, като очите му са, ние си ги знаем, така сини, толкова е мил нашия Спасител. Да, Той си е мил. Той е любов Божия. Той е сила Божия. Той е Божията правда. Но я вижте какво обяснява Духът Божий там. И какво се пише за него. Очите му бяха огнени. И той държеше в ръката си златните светилници. И така също държи и звездите. Говори се тук нещо за Божият план. Четете и вижте как той държи сметка за църквите. Отива и казва, знам, че ти това, знам, че ти намери лъжливи апостоли, лъжливи пастирите, така. Но имам това против тебе.
има нещо против нас. И когато Той казва, покайте се и не вършите тези неща, ние трябва да знаем, че покаянието за нас е благодат. Разбирате ли? Това е за нашето лечение, за добро е за нас. И когато за някой се говори, покайте се, да се покаем, да оставим грехът, нека се покаем, някой казва така, ама ние колко пъти ще се покаем? Исус умря вече за нас. Ние не трябва да се покаем. Къде са плодовете на това? Когато Отец очиства, вече започват да се дават 30, 60, 100 кратно. И то е за Божия слава, защото Той е земеделецът. И земеделецът няма да остави нещата така. Където и да бягат нашите брати и сестри. И ние да не ги търсиме, а сме длъжни да ги търсиме и да се молим за тях. И ние да не ги търсиме, Той е оставил един пастир. Добрият пастир, който даде живота си за нас. Той ще ги намери, пак ще ги върне. Той няма да остави черата си. Ще ги върне, защото Той плати цена за това. Проля кръвта си. Отиде ли при Петър, когато се отрече от него? Отиде ли? Отиде. Намери ли го? Намери. Възвърна ли го към себе си? Възвърна го. Дате ли ни пример Исус Христос за притчата за блудния син, нали? Когато говореше, че той разпиля всичко и се връщаше при бащата. И бащата какво направи? Празник направи. Празник направи. Най-угоенето теле. Толкова любов има родителят към децата си. Да се върнат. Защото този мой син беше мъртъв и оживя. Беше изгубен и се намери, казва. И Бог го чака. Разбирате? Колко неща има, които ние трябва така да разбираме от Божието Слово. Колко важно е Божието Слово за нас. А някой толкова без страх казаха, нека оставим Божието Слово. Святия Дух, Святия Дух. Като че ли вече ние нямаме нужда от Божието Слово, а имаме нужда да практикуваме някакви други неща. Айде сега, аз ще ги кажа тези неща. Трябва да бъде фиксирано такъв начин на служение. Това, което не е от Бога, то трябва да бъде изкоренено. И Бог го изкоренява. Няма шанс, разбирате ли? Това, което не е посадил Отец, Той ще го изкорени. Той е обещал. Той е Бог. Той не е човек да лъжи. Той е верен на намерението си. Затова неговият план е суверен. Волята му. Не е осуетим. Това, което Той е казал, то ще стане. Каквото и да се случва, то ще стане. Така също и Бог, Той няма нужда, нито се уморява, нито нищо. Бог ще извърши волята си. Ама ние трябва да знаеме на какъв Бог служиме и какво е нашето служение. Какво практикуваме, дали нашето служене е за Бога. И онова, от което ние се храниме и пиеме, дали Той идва от Царството на правдата. Дали идва от Божия Святи Дух. И ако то идва, какво прави с нас? Дали не прави такива, като да сме будни и трезвени? Или ни прави още повече заспали към Бога, а по-будни и ни прави лисици, както казва Словото Божие. И не прави лисици така, защото ние да вършиме нечестиви неща, да сме приятели със света. Защото Божия Дух е нещо много различно. То не е както светът, духа на света, духа на нечестието. Когато Бог дойде при Каин, какво му каза на него? На Каина. Каза му, че ти от злоба, от ревност, защото направи едно служение, искаш аз да приема твоята жертва, след като ти не вършиш по начинът, както аз определих да ми се служи, а ти искаш да благоволя в твоят начин на служение.
Макар че ти си съгрешил и си видял, че така не трябва да бъде, допускай зло в себе си. Грехът се стреми към тебе, му каза Каине, но ти трябва да го отхвърлиш. Четете 5-та глава там, ако не се лъжа. 4-та глава, извинете. 4, 5 до 8. Да, от 5 стих до 8. И той какво направи? Не се съобрази с Божиите думи. Затова посланията на Новия Завет много са важни. Когато Петър говори, ние как да умъртвяваме тези грехове, когато на нас не се говори в Словото Божие как да постъпваме, как да угодиме на Бога, и ние практикуваме друг начин, казваме, не може, има си начин, как? Дай сега, ще правим някакви други начини ние да служиме и пак да сме си в насладата в греха. Защото човек, който обича Бога, той ще се противи на плътта си. Той ще се противи на греха. Така както четеме в Словото Божие. Сега да прочита това